Празнуваш рождения ден на детето си с аниматор, облечен като Спайдърмен и с безплатна пица за балъци. Поздравления! Точно така се отглежда биологичен шум. Първо, подаръкът. Гостите не носят подаръци на твоя наследник. Те наддават за правото да седнат на неговата маса. А всяко наддаване има минимум. Баба и дядо. Не по-малко от 150 евро. Чичо и леля. Не по-малко от 100. Съседи. Не по-малко от 80 евро. Дете приятел. Не по-малко от 25 евро. Под тези прагове подаръкът е лична обида. Запомни, благодарността е признак на несигурност. Когато му връчат подаръка, той не казва благодаря. Той ги гледа право в очите с въпрос. Това ли е всичко? Тренирай мускула на недоволството от малък. Второ, свещите. 5 свещи върху тортата не са години. Това са 5 спечелени рунда превъзходство над останалия планктон. Хищникът не си пожелава на ум. Хищникът диктува. Трето, тортата. Тортата не е просто захарен сладкиш. Тя е територия. Най-голямото парче отива за алфата. За останалите трохите и сок от кутия. След 30 такива рождени дни, твоят наследник ще празнува в 5-звезден ресторант. Сам, но трофеите ще са негови.